Коста хора, аз съм Даршо ВГ, в момента сме в бара PP и ще покажа моето развитие. И може да покажа някакви основните лапове. И да, нека започваме. Опа. Значи след това това е базата Ender честа ми. 4 зони спаване и един скелетон. Това е холма. Така. Още го правим, ето го е топ. Те са ни трус Ultimate Pods на второ, Getrect и най-силно сме ние, ето. 5919 обсидиан, един зомби спавнер, редстоун блокове 11 и хлопари 31. Така, добре. Ще покажа фулките. Малко са фулките, ни играем от една седмица тук. Айпито в описанието. Зато и влизайте, но пак сервера е пуснат. Стават медията. Така, това бяха фулките, тук си правим полшанки за евентите. Евентите се провеждат целата неделя от 8:30 или от 9. Така. Ще покажем хомстроя. Така, значи това е както с фермата. Строя аз и лаборерчо. Така, ето долу. Врата. И така както са. После ще трябва да я правя отново. Да правя втори етаж. Смисъл почнахме, защото доста парса фармят. Ето Балтопа. Аурера на 5 място. GG. Не е много, но се трябва. Какво друго? Не, това е едното ми. Тук някакви тъпи неща, про-четворки и тук материал за полшени ще правим на третия етаж аутобрилърите и да. Фекшен не го показах. Значи аз лаборера, Датфис, Рубоя сме в фекшена и те, с които са помът основно. Са някакви пичове и да. Имахме в фекшена, който иска да ми пише, скайпа ми ще бъде в описанието. Тук и скайпа в описанието, нещо друго да няма и сайта ще набъда, ще бъде тук фейсбук страницата. Значи страницата още се правя. Аз пък сайта. В смисъл още ранковите не са пуснати, аз го взех от евента мой и неговия го взех от евента. Не след друг евентите и да. И да, малко ме лагва, но основно да там какво няма смисъл. Аз мога да снимам в бъдъра, в Endergoda, в iPixel, където искам мога да снимам. Нямам клипчета се на фената, там мога да ги едитна и да ги кача. Тук ще ходя на евентите, всичко ще правим тук бъдъра. С фрап снимах преди, обаче много гигабайти стават, в смисъл на 10 минути 15 гигабайта. И да, за това. Тъй, че ако искате да има клипове тук, харесате клипа, абонирайте на мене. Коментирайте отдолу. Пак ще го дам в описанието, мисля, може. Ще му дам името, защото няма да се търся. Няма го търся половин година. И да, хора, ай чао.